Папката с имената на бъдещите министри в правителството Денков Габриел е вече в ръцете на президента, а проектокабинетът ще бъде гласуван от парламента до часове. Как премина връщането на втория мандат и какво си казаха президентът Румен Радев и кандидатът за премиер Николай Денков, проследи Софи Цветкова. Здравей! Здравей! Направи ни впечатление разликата в тона спрямо предишната среща между представителите на Продължаваме промяната и президента Румен Радев. Какво си казаха те днес? Наистина разликата беше съществена спрямо миналата седмица, когато президентът Румен Радев буквално намекна, че мандата не трябва да бъде изпълнен и заяви, че след изтеклите записи той е дискредитиран. Днес срещата беше доста кратка, може би за по-малко от 2 минути се проведе самото връщане на мандата, като и двамата, и академик Денков, и президента се съгласиха, че редовно правителство трябва да има. Въпреки че наричаме този проект кабинет Денков Габриел, всъщност втората част от наименованието Мария Габриел не присъства на връщането на мандата. Стана ли ясно защо? Да, тя не присъства и на връчването на мандата миналата седмица, като Денков заяви, че това е така в реда на нещата, тъй като мандатоносителя са именно Продължаваме промяната Демократична България и за това и тя не присъства. Академик Денков, Кирил Петков, Христо Иванов видяхме също, беше там Атанас Атанасов. Така че той заяви, че това е напълно нормално. Провели са вчера още една дълга среща, в която са обсъдили отново състава на кабинета и заяви, че проблем с това не вижда. Имената на министрите в това проектоправителство вече са ясни от няколко дни. Предстои още утре те да бъдат гласувани от парламента. Каква подкрепа се очаква? Точно така, малко след срещата днес, президента издаде указ до Народното събрание и председателя на Народното събрание Росен Желязков насрочи извънредно заседание за утре в 13 часа, когато се очаква кабинета да бъде гласуван. До момента това, което се знае, е, че подкрепа за кабинета Денков Габриел ще има от Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС. Интересно е да видим как ще гласуват пък ДПС, които знаем в петък обявиха, че ще подкрепят конституционните реформи, а останалите политически сили в парламента заявиха, че няма да дадат подкрепата си за този кабинет. ДПС заявиха, че няма да пречат да се състави точно кабинет. Така. Да видим какво означава това в гласове за, против или въздържал се. Ще бъде интересно. Ще бъде интересно наистина. Подробностите предлагам на нашите зрители в следващото видео. Седмица след като президентът връчи втория мандат за съставяне на правителство, официалната среща на Дундуков 2 отново беше кратка, но тонът ти значително по-спокоен. Мисля, че всички имаме нужда от успокояване на ситуацията, за да знаят хората, че кабинетът, Народното събрание и президентската институция работят заедно, за да може да се развива държавата в полза на хората и на бизнеса. Бъдете сигурни, че по най-бързи начин ще издам указ, за да внесе вашето предложение в Народното събрание, където да бъде гласувано по съвест от народните избраници. Бъдещият премиер Денков определи бюджета на държавата като първи приоритет пред новото правителство и заяви, че е необходим спокоен и плавен преход във властта. Никакъв знак, тъй като днеска идва да представи проекто кабинета, мандатоносителя, в случая това съм аз. Това, което мога да кажа е, че вчера имахме многочасов разговор с Мария Габриел, много конструктивен отново, така че не търсете интриги там, където няма. Ще видим каква ще е подкрепата утре. Това, което можехме да направим по отношение на проектосъстава, така че да бъде приемлив и в същото време много експертен. На много високо ниво са всички участници в този проектокабинет. Надявам се, че това ще бъде оценено и ще бъде гласувано положително. Връщането на мандата стана на фона на протест под прозорците на президентството срещу съвместния кабинет на Продължаваме промяната Демократична България и ГЕРБ СДС. За Евронюс България, Софи Цветкова.